Doamne, am acolo să mea. Ce ai sound de de limă? Ei. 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 A, uge. E te să vă vedeți un boci cu I'm not afraid to die.
Yeah.
Oh, come on. Не мога да говоря на нещо. Не, не се събира в устата думите. Който има по-голяма уста, да дойде да говори. Стилата. Не, то спък е ба, то ще говори. Чакай, четири дена ще говори да бе. Ще стане кървавица!
Yeah.
Някога се уморил повече от вас. Ей. То сома е. Чакай. Ай,
sad će ispjeti na peticiju. Ej, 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 thank you.